Къде отиде, бе? Чай, човек, не мога да гонна тези синджири тука. Чай, сега едва се пускам. Чакай малко. Чай, че... Ей, тази пръчка ми пречи обаче. Трябваше тази щека да махна. Сега спускаме, много опасно. Вихрен северен склон. Насякъде е синджир. Ей... Стърчо мина обаче. Ей, здрасти, тук трябва да се държа. Как за алпинизъм? Къде изчезна, бе? Чакай малко, бе! Това щека ще се чупи тук. Камъни падат. Чакай, ще загуба. Ето, ето го си тя. Как минал тук, бе? Това как го мина се? От коя страна? Ти си луд, бе, човек. Не, аз ще привиря с вас, защото не мога да минавам. Спирам снимките. Край.